Добро Добро утро! Започва България сутрин. Аз съм Мария Константинова. Добро утро от мен, Виктор Драмсизов. Останете с нас следващият един час, изпълнен с интересни и любопитни теми. Ето какво избрахме за вас специално с нашите продуценти Нели Златева и Веселин Гарабитов. България сутрин в събота. Следва как тялото ни сигнализира за наличието на тревожност и как да преодолеем този проблем, питаме клиничния психолог Виктория Дякова. Срещаме ви и с пилота Николай Калайджиев, който направи 1021 последователни издитания и кацания в рамките на официален опит за поставяне на нов световен рекорд на Гинес. Тревожността е естествена реакция на стрес, която може да бъде полезна, но когато е прекомерна или хронична, става проблем. Как тялото ни сигнализира за наличието на тревожност, ще разберем сега от клиничният психолог Виктория Дякова, която премина в студиото. Здравейте, добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Какво да разбираме като тревожност? Какво отключва тревожността? Кога се тревожа? Има ли някакви сигнали? Имаме различни тригери. Тревожността най-често в ежедневието ни се отключва от забързания живот, от притесненията покрай различни фактори, покрай някакви заболявания, покрай това какво ни предстои. Всъщност, за да отговоря на въпроса по-точно, може би първо трябва да направим разликата между това какво е страх и какво е тревожност. Всъщност, страха е реакция към нещо, което наистина се случва. Например, ако сега нас с теб ни подгони куче, това ще е страх, защото имаме реална опасност. Виждаме кучето. Да, т.е. страха е отговор към реална опасност, докато тревожността е към предполагаема такава. Какво ще се случи в бъдещето? Ако видим куче, няма да ходим в Предполагам, парка. че ако отида в парка, мога да видя куче, което може евентуално да ме нападне. След като ме нападне, може да ме охапе. И не случайно развивам толкова теории на вероятностите, защото всъщност тревожността именно това прави. То не става ли като параноя, както казва, че имам параноя или вече са много различни? Не, по-скоро става като верижно. Едното води до другото и нещо много лесно за разпознаване на тревожността. Тоест, ако отида в парка и ако ме нападне куче и ако няма кой да ми помогне и ако аз съм сам, и т.е. когато имаме прекалено вероятни сценарии, които се развиват, нали? По-скоро това е. Тоест не сега това, което се случва, а в бъдещето. Тогава как ни се отразява от негативно? Какво аз сега, ако имам този страх, за който с теб заговорихме, какво означава? Няма да минавам където е парка, защото ако мина през парка, може да има куче. Ако обаче така нататък. Значи тогава, когато си сменям начина на живот, за да не стигна до тази ситуация, тогава ли е проблема? В нормални нива тревожността може да бъде полезна. Може би после ще кажем за това, но когато стане така, че ние избягваме даденото поведение, това започва да ни пречи на ежедневието. И всъщност това само по себе си мултиплицира тревожността, увеличава и нивата. Защото когато аз се справям с дадена ситуация, знам страх ме е, имам тревожност от дадената ситуация, но се справим с нея, аз имам позитивния опит след това. Какъв позитивния опит? Да, беше ме страх, обаче аз се справих. Следващия път ще си кажа, може сега също да се притеснявам, но следващия път пак мога да се справя. А когато ние избягваме, това ни стеснява мирогледа за възможностите въобще ние да се справим в дадената ситуация. И освен това се стига до много тежки моменти, в които хората не желаят да излизат от вкъщи. При социална тревожност не желаят да се срещат с други хора. Нали, може да си представите, ние сме социални същества. Какво се случва тогава, когато аз отказвам всякакви срещи? Да, може да ми повлияе на работата, може да ми повлияе на личния живот, може да имам проблеми във връзката. Ако искам да седя само вкъщи с партньора и да не се срещам с никой друг и по този начин той се чувства изолиран заради мен,
с колегите може да не искам да комуникирам. Не само този тип тревожност, различни фобийни състояния, нали, страхове и така. Как ни се отразяват на тялото и на организма, когато преминаваме тези граници? Казваме си, ами ако и започваме да го мислим. Примерно, започваме ли да имаме сърцебиене, по някакъв начин. Има ли физически измерители на организма ни, който да ни казва, прекалено много се тревожиш вече? Първо, много се радвам, че зададе този въпрос. Не е случайно. Сигурна съм, че всеки асоциира най-малкото с сърцебиенето, но нещо много важно е, че тревожността живее предимно в тялото. Тоест и в тялото. Защото голяма част от нас говорят за премисленето, говорят за... Мислим си, че в мозъка и в съзнанието ни. Но всъщност тя има изключителни физически еквиваленти. Едно от най-основните неща, когато говоря с хората в консултации, всъщност е топката в корема. Хората казват, усещаме една топка в стомаха. Много често се стига до гадене, до нервен стомах. То не искаше да ядеш, като че ли понеже мислиш за проблема и за това, което те тревожи и казваш, сега не ми се яде, нямам апетит, много често чуваме. Абсолютно е възможно и това, както е възможно и обратния вариант, в който да имаме повишен апетит, защото не може да справим с тревожността и компенсаторно търсим нещо, което бързичко да ни успокои, както е храната. Тъй като тя е лесна, достъпна, когато сме били малки, тревожни, плачещи, ни се дава, мама идва да ни гушка и ни дава мляко или всъщност храна. Да. Тревожността всъщност какво може да направи? Може да кортизол, адреналин, норадреналин, всичките тези невротрансмитери се секретират в този момент и съответно започва да има по-силно сърцебиене, за да може да разнесе адреналина най-малко. Да няма натрупване, да. Да, да ни треперят ръцете, да ни пресъхва устата. Да се изпотяваме, може би. Да се изпотяваме, точно така. Има някои хора, със сигурност всеки познава такъв човек, който при здрависване ръцете са му много потни. Те за секунди се изпотяват. Или при някакъв много силен страх също може да се случи, но и при тревожност. Има ли как да се справим, ако забележим тези симптоми, освен да отидем да потърсим специалист като теб, но има ли по някакъв начин как да се справим? Както казахме, ами ако днеска ще мина през парка, утре ще си кажа, ето справих се, кои са правилните стъпки? Има начини, с които да се справим, когато нивата не са много високи и сами. Всъщност това, заради което казах, че е много хубаво за зададения въпрос, че тревожността има физическо измерение, поради това, че когато искаме да се справим с нея, ние не трябва да забравяме, че тя има физическо измерение. Защото ние трябва да успокоим първо тялото, че е в безопасност. Нашият мозък се грижи за това ние да оцелеем. И когато има някаква опасност, той започва да секретира тези хормони. Амигдалата подава сигнал. Хипоталамуса, след това надбъбречните жлези почват да секретират тези всичките хормони, за да можем всъщност да бягаме по-бързо. Активира се този режим бий се или бягай, който е важен за нашето оцеляване. Само че не ни гони мечка, не ни гони куче, не ни гони вълк, а всъщност ние премисляме определени ситуации или в днешното време, в което живеем, което е много натоварено за по-голямата част от хората. И не става въпрос в прекия смисъл на това да оцелеем, а става въпрос за това да отворим днеска 20 имейла или 50 имейла или да се сблъскаме с 10 различни социални роли, в които трябва да влезем. Тоест имаме много неща, с които трябва да се справяме. Само че реагираме по същия начин и ако бързаме за да се справим с всичките тези неща и т.е. имаме едно напрежение, безпокойство, започваме да мислим имаме ли ресурса да се справяме, започваме да премисляме как ще се справим, с кое по-напред да се захвана и вече тревожността задейства. И тялото се чувства, че не е в безопасност, защото то не прави сигнал, че имейла няма да те убие или тези всичките задачи, които имаш. И затова ние трябва да започнем да даваме сигнали на тялото си, че ние сме в безопасност. Какво да даваме, понеже този пример е много хубав, понеже хората понякога на работа, както каза, получаваш имейл и започва. Ох, сега това е имейл, трябва да отговоря, това е поръчка, шефа ми чака, трябва задължително. И както каза, изпращат се сигналите, цялото тяло се напряга, защото има проблем, а то и просто е такъв проблем, който трябва да бъде решен. Не трябва да тичаме, не трябва да бягаме. Как да се справим? Да дишаме ли? Да си дадем 5 секунди, да излезем, да се върнем, да поискаме помощ? Първото да кажем, примера, който използваме сега е най-малкото това реална опасност ли е в момента?
Не е опасност. Да си зададеш въпрос сам на себе си. Когато си зададеш въпрос, да си кажеш, окей, аз в момента се намирам в абсолютна безопасност. Първото. Второто нещо е дишането. Защо? Защото когато сме по стрес, активира се нервната система заради целият този път, който казах вече. И ние всъщност трябва да активираме парасимпатиковата. Защото симпатиковата нервна система е активирана. Ние сме на щрек, както казваме. И трябва да направим нещо, с което да активираме парасимпатиковата, която отговаря за спокойствието, за релаксацията. Да им каже, че сме защитени. Да, че всичко е наред и че няма нужда да сме подготвени за тази опасност, която има ли я, няма ли я, нали, тревожността си я върти се едно, че има. И тогава дишането е един от най-бързите методи, които може да използваме. Като важното е вдишваме за, например, 4 секунди, задължително издишването трябва да е с поне 2 секунди повече. И по този начин активираме парасимпатиковата нервна система. Йогата, стречинга, бавните, ходенето, но не да ходиш за да правиш крачките и да бързаш. Тук говорим като методи за справяне с тревожността. Не, нали, като какво е най-полезно за други неща. А как да успеем да изключим мозъка си, понеже тревожността винаги като че ли свързваме с съзнанието. И даде примера с йогата, с бавното ходене, но можем ли да се изключим, а да не задълбочаваме тревожността? Аз докато съм на йога и да си мисля сега този имейл, какво ще се случи, дали отговорих правилно, шефа ще ми се кара ли, дали съм написал това, което трябваше в този имейл, дадохме примера с имейла. Това, което казваш и даваш като пример, е въпросното премисляне. Всъщност за премислянето по-скоро можем да кажем, че човек трябва да си обясни, че това е тревожността, която прави премисленето, и първият въпрос, който трябва да се зададе: решавам ли реално някакъв проблем в момента? Или просто тревожността ми върти около проблема. Защото ако ти си на йога и мислиш дали си отговорил на този имейл, ти вече си отговорил и каквото е станало, останало. Тоест, ето как това е доказателство, че тревожността живее в бъдещето. Също малко или много свързано с тревожността, тук много накратичко ще кажа, че самоувереността също е много ключова. Точно това ще да го пита, защото чакаме винаги оценката от другите. Ние сме отговорили на имейла, но като че ли чакаме някой да ни каже: благодаря ти, браво, много добре, че отговори, за да сме сигурни, че сме си свършили правилно работата. Това одобрение, което чакаме, и оценка. Да, външната валидация. Затова е много важно хората да работят и върху самоувереността си. Ще дам пример с обсесивно-компулсивното разстройство или някакъв вид от него. Например, хората, които забравят аз често го давам този пример, да не знаят дали са изключили ютията и се връщат по 4, 5, 6, 10 пъти. Снимате с телефона и така. Да. И всъщност, когато си видял с очите си, да кажем, не сме стигнали да я снимаме, когато си видял с очите си, ти виждаш, регистрираш го с мозъка си и казваш: сега съм погледнал ютията, тя е изключена, излизаш и пак го има това. И тогава винаги при тези хора говорим за това, че трябва да повишим себеоценката. Да им себеоценката и оттам самоувереността, нали? Да имам увереността, че аз мога да си вярвам. Че не е нужно това нещо да зависи от другите, защото тогава сме много лабилни, може би не е най-точната дума, но много управляеми отстрани, нямаме стабилен вътрешен център, който всъщност е важно да изградим. Да, пример е много хубав, защото много хора имат такъв страх и въпросът идва: те никога не са забравили ютията, никога не се е стигало, не дай си Боже, до пожар, за да имат този страх и от тези последици. Това наистина ли е наистина като скрития симптом на ниската самооценка? Аз не си вярвам, че нещата, които съм направил, са наистина така. Това е едно от нещата. Важно е да работим върху себеоценката, която е свързана с тревожността, но не само. Има различни предиспозиции. Ако някой е отраснал с майка или родителни, основните грижещи се, които са имали този модел на поведение, които постоянно са казвали: едно време нас ни плашеха с турбалан, с мечката, с не знам Баба още Яга. с Баба Яга. Да, точно така. Всъщност това всява страхове. Деца, които много е неприятно, когато много малки деца ги водят на погребения. Психиката още не може да се справи с подсъзнателно се това настоява, нещо. казваш. Да. Другото, което е, имаме все пак някаква генетична предразположеност.
може да разгледаме тревожността през биопсихосоциалния модел, биологичните фактори, тази предразположеност, нисък толеранс към несигурност, защото какво е тревожността? Това да погледна в бъдещето какво предстои и то да е несигурно. Не знам, ще ме охапе ли кучето или няма да ме охапе, ще го срещна ли въобще ли там. Какъвто пример дадохме с имейла. Психологически са тези повтарящите се мисли, това премислянето. Между другото, нещо, което преди малко каза, когато идва мисълта и несигурността и така нататък, за примера с ютията, винаги може да се питам, добре, имам ли доказателства? Имам ли предпоставка за това да смятам, че не съм изключила ютията? Да, не, никога не ми се е случвало това нещо. Да, просто трябва да имаш съзнанието да го погледнеш през, да си зададеш правилните въпроси. И тук много помагат и специалистите. Допитваме ли се до специалистите? Стигаме до този въпрос. Имаме ли тази увереност да кажем, аз трябва да отида на специалист и да ми помогне, или се справяме сами? Сега много модерно. Ще питам изкуствения интелект, много се тревожа, какви са причините, помогни ми, му описвам примерно ситуацията с имейла. Преди 2 дни четох един майтап, който си позволя да кажа. Никой друг не знае по-добре живота ми от ChatGPT. Нали? Тоест, че хората влизат, споделят си проблемите, ползват го като специалист. Така, завършвам с това, но хората търсят специалисти, наистина, както и много от тях се опитват да се справят сами. Каква е разликата? Едните хора приемат това да потърсят специалист като не мога да се справя сам, което е равно на това, че аз съм слаб или че не съм достатъчно силен, или дори като равно на провал, личен провал. Другата част от хората си казват, аз имам нуждата от помощ в тази ситуация, аз не мога да разбирам всичко. Точно така. И това е много по-функционално и здравословно за тях. Но е факт, че тревожността, именно защото много влияе на нашето ежедневие, когато са по-високи нивата. Защото може да имаме тремор, може да имаме въпросното сърцебиене, за което казахме, може да имаме усещане, че сякаш ток ни тече по тялото, може да имаме стягане на крайниците, така като леко компулсиране, стагниране, невъзможно да се концентрираме, т.е. когнитивно, brain fog, когнитивна мъгла. И когато започне да им афектира ежедневието, те искат, не искат, в един момент осъзнават, че трябва да намерят специалист. Някои хора прибягват директно да търсят вариант с медикаменти, сега са много модерни различни добавки, което ми напомня, че не споменах нещо много важно. Имаме основни неща, които трябва да следим при високите нива на тревожност. И аз първото нещо, което карам хората с тревожност, които идват при мене, да проверят какви са нивата им на витамин D. Без витамин D нямаме серотонин. Ние работим, голяма част от хората работят в къщи. Изкуствена светлина. Абсолютно. Никакво производство на витамин D. То не може по друг начин да се синтезира. Съответно, няма серотонин. Така. B12, много важно за функционирането на нервната система. Магнезий, имаме магнезиево дефицитна депресия. Нали, само като пример давам. Желязото също. Поне тези 4 задължително трябва да проверим. Така че, нали, също като биологичен. Към финала сме на нашия разговор и през цялото време си мисля, прераства ли тревожността в депресия по някакъв начин? Не можем да ги търсим като такава логика, защото хората като са тревожни и си имат проблеми и като че ли се затварят, като при депресията, затваряш се в себе си. Може, то има и тревожно-депресивно разстройство по принцип. Кога може да прерасне? Когато човек се чувства безнадежден, обезнадежден вече. Тоест при хората с много високи нива на тревожност, които не могат да се справят или не са потърсили навременно помощ. Наистина, когато тревожността е в ниските си нива, тя може да ни предпази, може да ме накара да уча за изпита, може да ме накара да се подготвя за примерно участието тук или за каквато и да било задача. Но... Може да е стимулираща, както Точно казваш. така, да. И това е много важно да си го кажем. И тя е нормална. И ние не трябва да бягаме от нея като да я демонизираме толкова много. Когато са високи нивата, вече трябва да обърнем внимание как ние ще отговорим на това, което си мислим, това, което чувстваме и как ще действаме спрямо нея.
приятелите каква роля имат, ако им споделим? Тревожа се за изпита и така нататък. Или тревожа се, че имейлите, които ми пращат в работата, всеки път съм на ногти, на стрес, нали, под стрес, дали всичко е като хората? Въздишам на този въпрос, не е случайно, защото оказват голяма роля и, за съжаление, понякога негативна. Много от моите клиенти, които са с тревожност, с панически пристъпи, депресивна симптоматика, дори да не е, нали, депресия, много често стават неразбрани. Хората с окърато също. И не само. Остават неразбрани, защото обикновено, когато човек не е преживял това, го вижда отстрани като лигавене, стегни се, всичко ти е наред в живота, нямаш защо да се чувстваш по този начин. Все неща, които нагнетяват човек още толкова, и му оставят усещането, че той сам не може, че той всъщност не може да се справи. И че при него е проблема. И че при него е проблема. И ти така или иначе се чувстваш по този начин и това те донагнетява. И едно от най-големите страдания при всичките тези тревожни, да кажем, с тази тревожна симптоматика, е, че хората се чувстват неразбрани. И много им тежи това и много ги боли от това. Реално е така. Но пък за сметка на това, когато има някой, който да може да подкрепи, това наистина може да направи чудеса. И още нещо исках да кажа, когато ме попита за какви методи. Нещо много важно е, че ние много потискаме емоциите си. Дали заради социалната среда, дали заради това, че го нямаме като изграден поведенчески модел, асертивността, да си казваме нещата, да се отстоим, да покажем и негативните емоции. Тоест, те също са нужни, но да кажем, гнева много често ни е забраняван като деца, ние не си ги позволяваме. Да не плачат мъжете, например. Да, това е страхотен пример. Ето това може да бъде част от невротичната тревожност. И всъщност ние да имаме емоция, която потискаме и тя да избива като тревожност, без ние да можем да намерим какъв е корена в нещо от другите неща. Нали, имаме си и реална тревожност, когато предстои ми изпит, да, то е в бъдещето. Както казахме, живеем тук и сега, тревожността е в бъдещето, депресията е в миналото. Но работим за да се справим, както е в случай в изпита. Да, и въздишката е много... като се приберем от един много тежък ден, какво правим на диван? Днеска беше много тежък ден. Отпускаме раменете, опитваме се да отпуснем челюстта, да издишаме. Дори звучното издишване е много добър вариант от психотелесните практики, нали, за това защото нашите притеснения, тревожност и гняв и негативните емоции звучат обикновено по някакъв начин. А ние, когато ги стискаме и не ги компресираме, за да не се конвертират в физически симптоми, е много добре, най-малкото през въздишките. Спорта, разходките сред природата. Нали? Това са такива лесни неща, но все полезни. Много благодаря за този разговор. Да пускаме също емоциите. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Ако имат проблеми, винаги да знаят, че могат да потърсят специалистите. Благодаря много. И аз благодаря. България сутрин продължава. България сутрин в събота. Следва. Срещаме ви и с пилота Николай Калайджиев, който направи 1021 последователни издитания и кацания в рамките на официален опит за поставяне на нов световен рекорд на Гинес. Опорни хора. Събота, 19:30. По България On Air. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Миньони и чудовища завладяват KFC. Открий новата серия Миньони и чудовища с 5 минифигурки за събиране и залепване навсякъде. Очаквате чудовищно забавление. Миньони и чудовища. Само в кината и в KFC. Орео, обвито в 7 Days? 7 Days пълнеш от Орео? Какво? Парченца бисквити Орео и пълнеш с ванилов вкус в новия 7 Days Орео круасан. Опитай го сега! За моментите, които ни събират. Милка. Вкусът на нежността. Имате любим район и търсите имот точно там?
Възползвайте се от новата функционалност на Имоти.нет. Имоти около мен. Ще я намерите още на началната страница. Кликнете, разрешете локация и ще откриете всички предлагани имоти в радиус 1000 метра от вас. Имоти около мен. Още по-лесно и бързо намери нов дом в Имоти.нет. Are you having any fun? What you getting out of living? Who cares for what you've got if you're not having have a little fun? Oreo, stay playful. Вкусна, хрупкава вафла, покрита с нежен Милка шоколад. Милка Choco Wafer е създадена за теб. Или Милка нежен шоколад, вкусни шоколадови вафлички. Казват, че щастието идва, когато превърнеш хобито си в професия. Заради удоволствието, което изпитваме в края на деня. Заради радостта, която ни носи и мотивация, с която ни зарежда. Заради опита, който ни изгражда като личности и професионалисти. Всеки професионалист има нужда от добър партньор по пътя към успеха. Ние от ЦКБ Сила заставаме до вас. Изберете нашите пенсионни фондове и си осигурете спокойно и безоблачно бъдеще. ЦКБ Сила с грижа за вас. Футболът е навсякъде с теб. Открий шампионска селекция смартфони с отстъпки до 260 евро. Потопи се в играта с най-новото попълнение в отбора Xiaomi 17T Pro. А с Motorola G87, Honor Magic 8 Pro и Vivacom 5G Pro се наслаждаваш на всеки детайл от случващото се на терена. Вземи ги сега с Unlimited Max с включени Diema Extra и Max Sport Plus. Футболните емоции са тук. Vivacom. Дестинационе Италия. От вечния град Рим и световната столица на модата Милано те дели само един удобен полет с България Air. Грабвай багажа, лети в удобно време и се наслади на Белла Италия подобаващо. Резервирай своя перфекто полет сега на air.bg. Здрасти, Жоре. Аз съм Жорето, но преди 30 години и искам да ти кажа няколко неща. Първо, след 30 години може и да си станал отличен шеф-готвач. Ще си горд баща на най-кротките деца, които и двамата можем да си представим. Тая вила в планината може и да не е баш вила, но ще я имаш и всичките ти спомени от нея ще са велики. Толкова се радвам за теб. И за себе си всъщност. Добре се справихме, а? Следващите 30 години са от нас, за да можеш да се насладиш спокойно на всичко, което си изградил. 30 години пенсионно-осигурителна компания Съгласие. Лети до Порто с България Air. Пътувай удобно, с включен ръчен багаж и безплатен кетеринг на борда. Билетите вече са в продажба. Резервирай своя полет сега на air.bg. В несигурни времена като днешните е важно да имаш верен партньор, за да бъдеш винаги защитен. Избери Каско от Армеец. Вече с пътна помощ и други асистенс услуги на пътя в България и чужбина. А сега можеш да заведеш тета по твоето Каско директно в обновения сайт на Армеец.bg. Лидер в застрахователните услуги вече 30 години. Застрахователно акционерно дружество Армеец е винаги с вас. Хот-догът сандвич ли е? Месо между две филии хляб си е сандвич. Ама, като кажеш сандвич, никой не си представя хот-дог. И като видиш хот-дог, не си викаш «Я, сандвич! Я, гълъб!» Дали съм виждал и друг път тоя гълъб? Колко ли пъти в живота човек вижда един и същи гълъб? Това ли е сега най-важното? А защо не помислиш за свой дом с ипотечен кредит «Дом за теб» от ЦКБ с ниска лихва и безплатна застраховка на недвижимия имот? Не чакай рекламите да свършат. Времето е сега. Money BG. Събота, 16:30. По България On Air. България сутрин в събота. Следва. Срещаме ви и с пилота Николай Калайджиев, който направи 1021 последователни издитания и кацания в рамките на официален опит за поставяне на нов световен рекорд на Гинес. Българският пилот Николай Калайджиев извърши 1021 последователни излитания и кацания за 14 часа и 28 минути в рамките на официален опит за поставяне на нов световен рекорд на Guinness World Records.
Николай Калайджиев вече притежава един световен рекорд, признат от Международната федерация по въздухоплаване и 4 рекорда на Гинес. След официално потвърждение, това ще бъде неговият 6-ти световен рекорд. А той вече при нас в студиото, за да ни разказва повече. Здравейте, много ни е драго, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Сега, какви са очакванията? Ще се стигне ли до този 6-ти рекорд? Със сигурност се стигне, понеже нашия екип, всеки един член от екипа си свърши отлично работа. Голямо предизвикателство беше самото документиране на световния рекорд, защото нашата идея беше самото нещо, което правим само по себе си, да остане в световната авиационна история. И за да остане, това нещо трябва да се документира. И за снемането на 15 часа видеоматериал, сами вие знаете за каква трудност става дума. Сега, това ли е, така да кажем, самолета, с който нещо подобно ли е, се опитвате да поставите? Това абсолютно същия самолет, с който поставих не един, ами цели 3 световни рекорда вече. Какво означава 1021 излитания и кацания? Има ли почивка? Как се подготвя човек за това? И не ви ли омръзва, колкото и банално да звучи, да правите едно и също близо 15 часа? Ами, нещо, което е много важно за мен и за нашия екип е, че ние сме първите в света, които са дръзнали да направят 1000 излитания и кацания в рамките на един ден. И то не само в един ден, а само в светлата част на деня. От един човек? От един човек. Значи световният рекорд реално е 1000 излитания и кацания с полет по кръга, индивидуално с самолет. Кажете ни обаче тези 1000 излитания, над 1000 излитания и кацания, как се случват и имате ли някаква почивка между тези излитания и кацания? Предполагам, не се случва всичко веднага. На всеки един час имахме планирана почивка, на която спирах. Самолета беше презареждан с гориво. Имам техник на самолета, също който и мой колега господин Румен Младенов, който преглеждаше всеки един час на почивката самолета. Също имаше екип, който гледаше моето състояние, дали се чувствам окей, разбира се. И продължахме. 15 минути почивка. Другото интересно нещо, в тази почивка взимах ледени вани, понеже температурата в кабината е 40 градуса. 38 градуса беше конкретно в деня, когато беше събитието и тялото, знаете, при такива високи температури трябва да се охлажда. Как се подготвяте, защото казваме, това са 1021 излитания, а вие за колко 9 години в света на авиацията нямате толкова и сте ги натрупали двойно същия брой за един ден само? От 2017 година съм лицензиран пилот. От 2017 до сега, 9 години и няколко месеца, имам 680 излитания и кацания за 9 години, а сега за 14 часа и 28 минути успяхме да направим 1021. Какво предизвикателство беше това за вас? Освен това, че се намирате при 40 градуса в кабината. След това 15 минути имате почивка, в които трябва да я минете през тази ледена вана. И как се чувствахте вие през цялото това време? В интерес се очаквах на края на деня да се чувствам много по-изморен, но чисто ментално се чувствах толкова свеж, че дори аз себе си се изненадах как е възможно след това нещо, което изпълнихме, да се чувствам толкова свеж. Кога спряхте да броите всъщност? Колко излитания аз не ги броя. Има екип, който на земята е авторизиран от Гинес и той реално брои всяко едно излитане и кацане и се записва минута и секундата на всяко едно излитане и кацане. Като особеността на този самолет може да видите, колесника на този самолет е изцяло направено от тръбна конструкция, едни тръби, няма никакви амортисори, абсолютно нищо, което да омекотява кацането. Този колесник да направиш 1000 излитания и кацане с него само по себе си е безумно. Издържа самолет. До такава степен трябваше да правя прецизни кацания и меки, на наш език е казано масни кацания, ще извинявате, нали, за думата. И всичко трябва да е толкова прецизно и меко и плавно самото кацане, за да могат да се направят 1000 излитания и кацания и само по себе си това нещо е, нали, безумно да се направи. И аз лично се чувствам много така радостен, че всичко стана по възможно най-добрия начин. Безумното го направихте. Ами, факт толкова неща, които до сега сме направили, всеки казваше, че това е невъзможно, но с малко талант, много работа и с екип, който всеки знае какво трябва да прави, нещата се случват. Как се подготвихте за
този опит за рекорд, но както казвате, почти е 100% сигурно, че Гинес ще го признае. Но как се подготвяте, след като казвате малко над 600 за 9 години и едва ли сте имали днеска 200 кацания, утре 300 и така, за да се подготви човек? Подготовката, чисто физическата подготовка от една година и половина. През тази година и половина какво правихте? Нещо, което ми беше най-тежко, много често се налагаше да ставам през нощта, в 3,5-4 през нощта да правя интензивни тренировки, в които губих около 2-3 литра течности. Сами може да си представите колко интензивни трябва да са тези тренировки. За да загубиш 1 час тренировка правя. Идеята е, че когато стана сутринта, понеже излитането ми беше планирано за 5 часа и 2 минута, заради осветеността оператора ми предложи да почнем една идея по-късно и започнем в 5:30. И самия организъм да ми е подготвен за това нещо толкова рано сутринта, се налагаше много често да ставам през нощта, да тренирам и ако имам възможност след това да легна, още да спа и след това да отида на работа. Това е физическата подготовка, психическата подготовка за това, защото тя не е по-малко важна. Тя, между другото, може би е по-важна. Да ви кажа нещо, което беше така много силно изразено. В самия ден беше дошъл представител от корпорацията SpaceX от Телей специално да нагледа. И аз знаех, че в този момент, освен целият екип, който е над 50 човека и всички разчитат на това, което ти ще направиш, знаеш, че са дошли хора, от които ще зависи твоето бъдеще и знаеш колко е сложно нещо, което трябва да изпълниш и само по себе си това има толкова голяма тежест, която лежи на плещите си и трябва да си толкова спокоен, като изпълняваш такива неща и толкова прецизни, че само по себе си не може да се обясни това нещо с думи, трябва да се преживее. Лично аз си мисля, че човек да е устойчив в такива моменти, често трябва да го има в себе си. Но тук ние знаем от вътрешна информация, че сте се насочили към космоса и затова предизвикателството за вас е било по-голямо, когато тези очи са ви гледали, защото искате наистина не само в България да правите рекорда, да отидете и в космоса. Крачка по-напред ли сте към тази мечта? Да, все по-близко и по-близко, даже мога да кажа, че сме доста близко вече на този етап. Има голям интерес, но това е всичко, което мога да споделя. Нещо, което е много важно за мен и за нашия екип е, че всички тези световни рекорди, без значение дали са 1, 5 или 6 световни рекорди, е самото послание, което правим към младите и не само към младите, към всички хора, че трябва да разберат, че с малко талант, с много работа, когато са вдъхновени, когато знаят, имат изградени ясни цели и се трудят това нещо да се случи, е възможно. И могат да направят така, че невъзможното да го направят възможно. И всички тези неща, които правим с точно с това послание, да малко повече да вярват в себе си и да знаят, че България, независимо, че като територия е малка държава, в нея има хора, които са на световно ниво. Имахте ли в началото точно тази цел сега за 6-ти рекорд и в началото представите ли се, че ще стигнете до този брой рекорди? Не, но само по себе си, като виждаме ефекта, понеже от началото на годината с господин Тодор Иванджиков сме гости на много училища. От началото на годината 15 училища сме били гости. Виждаме реакцията на децата и най-интересното е, че освен да ги запалим да се занимават с авиация, само по себе си самите истории покрай тези световни рекорди им вдъхваме повече доверие, че с каквото и да се занимават, ако следват пътя си и не се отказват, те могат да го постигнат. И самия ефект от всички тези неща, лично на мен толкова така вътрешна радост изпитам от тези неща, че с думи мога да се обясня. Какво ви питат децата в тези училища, които посетихте? Това, което ме питате вие, как е възможно това нещо да бъде понесено и изпълнено от един човек, не само аз, ами огромен екип от хора, не само от България, ами в света нямат обяснение за това нещо, но просто когато си добре подготвен, нещата се случат. Имаше ли период, в който си мислихте да се откажете и да си кажете, няма смисъл сега, дали са 500 или 700 излитанията, няма да стигна до тези 1000. И ако има такъв период, как се превъзмогва и си казваш, не, докато не видя на таблото или някъде 1000, няма да спра? Ако ви кажа, че ми беше лесно, не ми беше лесно, беше ми трудно, но когато си поставям някаква цел, тази цел преди да си я поставя, аз много добре анализирам нещата, дали ще мога да го направя това нещо. Аз ако това нещо не мога да го направя, изобщо няма да започна да го правя. И в деня, когато изпълнявахме това нещо, съм нямал и секунда колебания дали ще го направим това нещо. Ако не беше станало в един ден, можехте ли искам да попитам това, дали щяхте да направите втори опит, ако не беше станало сега от първия път с тези 1000 излитания и кацания, можехте ли да
мислили ли сте си да направите втори опит, да кажем, ако сега не да се ви кажа, получи? не. Смисъл... Няма втори опит, само от първия. Аз бех уверен в моите умения, понеже самия рекорд много изиска самия летец да е уверен от своите умения, понеже етапа излитане и кацане са най-критичните етапи във всеки един полет и да си толкова прецизен и да правиш такива меки кацания всеки път си само по себе си предизвикателство. Аз това се опитвам, нали, как се подготвяте, понеже нямаме както, ако някой ще тича 10 км, тича 5 и си казва, да, добре, ще мога, другия път ще тичам 10. Ама вие няма как да направите 500 излитания и да кажете, готов съм, след 5 дни, когато дойдат за рекорда, ще направя 1000. Да. Нали, няма ли се тази възможност? Как си казваш, напълно готов съм за 1021 излитания и кацания? Ще ви споделя нещо, което, нали, малко хора знаят на този етап. Тренировката, която изпълних за това събитие, което направихме в събота, беше единствено в ден четвъртък. Успях да направя 2 сесии по 20 минути, чисто да видя как протичат нещата, оператора да види как се движи самолета, за да може да го фане в кадър. 2 пъти по 20 минути. Ми беха единствени тренировки на летище Горна Оряховица, където направихме световния рекорд. И тук е момента да благодаря на моето семейство, на моята съпруга, че приемат всичките лишения, които покрай мен трябва да приемат за нашия екип, защото за мен аз тези неща няма как ги постигна без целия наш екип и радостта, която те изпитат само когато ми видиш усмивките след изпълняване на световния рекорд, само по себе си те зарежда много. Искам да благодаря на нашите партньори, на Асоциацията на българската авиационна индустрия, на летище Горна Оряховица и на всички работещи в летището, защото свършиха огромна работа, и на община Горна Оряховица, на тяхното ръководство, на кмета, на всички и на всички, които дойдаха да подкрепят на това събитие. Кажете ни, след тези 1021 излитания и кацания, колко време след това си почивахте и не искахте да правите никакъв полет да имате? В събота вечерта си легнах 1 часа и половина, т.е. вече в неделя, през нощта, и няма да забравя, се събудих се в 6 часа и 9 минута без аларма. В 9 часа вече бех на самолета и самолета си го привазирах от летище Горна Оряховица до Пловдив. Аз пак да попитам, не омръзва ли? Защото това са 15 часа, правите почти едно и също. Колко време сте горе във въздуха и след това тръгвате да кацате? И знам, че има и специални изисквания къде ще кацнете, къде ще минете, за да се зачете това излитане и кацане. Това още повече усложнява нещата, защото няма как да каснеш където искаш. Има една зона от 20 метра, която е направена с 2 линии. Трябва да каснеш преди първата линия и след втората да излетиш, да изпълниш полет по кръга и да направиш пак също нещо. Какви са рисковете при тези излитания и кацания? Рисковете са много, но в смисъл всичко се зависи от човека, който е вътре в самолета и от колко прецизен е при самите опирания, защото ви казах, че колесник е едно от нещата, които най-така... Добре, а в самолета сте само вие? Само аз съм то. Самия световен рекорд е индивидуално. Няма кой друг да ви помогне в тази ситуация, някой друг да натисне там някое копче, да ви помогне всичко да е толкова прецизно, колкото казвате. Всяко едно движение е ваше дело там. Преди световния рекорд ние осъзнахме колко е рисковано да се направи само по себе си това нещо, защото това е техника. Знаете в статистиките, техниките, че отказват и така нататък. Ако прегрее самолета, извинявайте. Не, аз няма да го ставя да прегрее, ще намаля темпото, но друг интересен факт да изподеля. Или ако се изчупи колесника, казахте, че все пак трябва да се внимава. Нямаше такъв вариант. Аз толкова меки опирания и кацания правих, че дори усещах гумите как преди да опрат се развъртаха преди самолета. А това как се постига такива меки излитания и кацания? Не мога да ви кажа. Честно казано, и аз нямам обяснение. Следващия път ще дойдем с вас на полет, за да видим всъщност как се случва реално. Има ли време да си помисли човек нещо, докато прави тези брой излитания и кацания? Мислите ли си, примерно, да, може би сега е 10-то, 20-то, 30-то, или просто си вглъбен във всяко едно нещо, което мига на таблото? Значи вглъбен в авиацията и конкретно за летците има един термин, който не е добре да се вглъбиш в това, което правиш, понеже трябва да следиш много неща и ти трябва да се чувстваш окей, да си свеж.
Извинете. И в интерес наистина да го правиш толкова много време това нещо продължително. На моменти наистина съм си казал, нали, айде да идва, нали, примерно 1 час, понеже в самолета при тези температури нямах и секунда възможност да отпия някаква течност. Единственото време, което имах възможност да хапна или да отпия някаква течност, беше само на земята. И има моменти, примерно във въздуха, съм искал да пина някаква течност, понеже ми се е пило, но съм нямал възможност. А какво пиете и какво едете? Защото все пак сега не си представям, че едно парче пица между полетите, така да си хапнете хубаво и после продължавате. Ще възненадам с това нещо. За първи път в живота си изярах 15 кюфтета. Смисъл, може на някой да му звучи, нали, малко така странно такова, но това беше храната, която нали, употребяваха. Напитките, една марка безалкохолна, която, нали, няма да споменавам сега. И вода. Това са нещата, които поемах. А има ли някой, както при нас за слушалката, който да ви казва, направи 100, направи 200, остават още 700, за да може вие поне да си знаете, че се приближавате и така целта е близо? Или има табло, както казах, може би някъде отстрани, там се отброяват и може да се ориентира човек? Има възможност по радиостанцията всеки един момент да питам колко кацания съм се направил до сега, но екипа мой да потвърди, че нито веднъж не съм ги питал. Единствено, когато приключил сесията от 1 час, просто ги питах колко е нараснал бройка. И това беше единствения момент, в който ги питах колко съм направил. Как се избра точния ден, в който да бъде направен този опит и заради климатичните условия, защото те не са никак за подценяване? Точно, трябва да има и доза късмет, понеже ние това събитие го обявихме месец преди датата, на която трябваше да го изпълним. Месец няма как да има прогноза, която да видиш какво ще е времето. Ние сме зависими от температури, от ветрове, от много неща, от всеки един фактор, който е свързан с метеорологията, бехме зависими. И трябва да има малко късмет. Предишния ден се изля поровен дъжд на мястото. На тренировките, когато тренирах, температурата в кабината ми беше 49,7 градуса. Сами може да си представите, че от толкова много неща сме зависими, че просто трябва всяко едно нещо да е с нас. Вятър имаше ли всъщност? Имаше, да. Между другото, на една от почивките, нали, хората, които са също и мои колеги, които също са пилоти, нали, ме питаха как успявам да правя толкова меки кацания с такива заходи при такъв вятър. Вятърът беше страничен от 60 градуса, не беше по 90 градуса, 60 градуса, така наречен офсет на вятъра, 10 възела. Което за такъв лек самолет ограничението му 15 възела, но такива заходи и такива меки излитания и кацания с такъв страничен вятър, сравнително по-така трябва да си прецизни, да по-пивкава работа. Сега за Гинес, кое е важно? Броя излитания и кацания или времето, което им гонихте ли, така да кажа, времето да е в някакви граници, защото ако късмет нагоре-долу по 80 излитания и кацания на час се падат, за да стане тази бройка. Самия световен рекорд да го направим още по-труден. Самото наименование световния рекорд е най-бързо изпълнени 1000 излитания и кацания с 360 градус полет по кръга и индивидуално с самолет. За да го направим още по-трудно, понеже независимо, че трябва да направиш 1000 излитания и кацания, за което до сега никой не е изпълнял това нещо, трябва да го направиш и възможно най-бързо. За да може някой да не се амбиция. Което още повече уточнява нещата. И повишава градусите на самолета и предизвикателствата. Трябва да много прецизно да следи всеки един параметр, защото е важен. В световен мащаб има един човек, който е опитал да направи подобно нещо и той е летял и деня и нощта. За 24 часа слот той е летял 21 часа. Полетно време и за 21 часа полетно време е изпълнил 442 излитания и кацания за 21 часа. Винаги ли сте били всъщност такъв човек, който си поставя толкова високи цели, защото аз така ви наблюдавам сериозно, докато ни говорите и не мога да повярвам, че един човек наистина може да направи такова нещо. Вие сте го направили вече, ама аз все още не мога да повярвам, че това е истина. Винаги ли си поставяте такива високи цели? Има толкова високи, че на нас, обикновените хора, ни се струва непостижимо. На първо място, като знаеш, че това го прави за България, това го прави за цялата нация и това ще е гордост за целия български народ. България има традиции, в нашия геном е заложено българина да има
английски сещане, да има много големи сили и възможности да прави неща, които буквално всеки мисли, че са невъзможни. Но другото нещо, което също беше важно за мен, е нашите партньори, които без тях, ако не подкрепят, просто няма как да имам това спокойствие, за да направим тези неща, с които променихме световната авиационна история. На финала на нашия разговор, какво послание искате да отправите към всички? Малки, големи, да не се отказват. Имате много рекорди зад гърба си. Минавали сте и през няколко държави с такива малки самолети предния път, когато ви срещнахме с нашите зрители. Но какво искате да отправите като послание към хората? На първо място не трябва да е страх да си поставят високи цели и мечти, но да си поставят цели и мечти, които могат да ги изпълнят. И на второ място да вярват повече в своите умения и възможности и да знаят, когато имат ясно изградени цели и са упорити в това, което правят, рано или късно ще успеят в това нещо. Ние сме горди, че има такива българи като вас. А вие, уважаеми зрители, запомнете името Николай Калайджиев, защото тепърва ще поставя рекорди, сигурна съм. Много ви благодарим. Следващия път се надяваме, като се видим, да сте още по-напред с стъпката към космоса, нали така? Направо от космоса ви чакаме да се върнем. Да, тук само ви носа един плакат от нашето събитие за ваша телевизия БГ On Air, от нашия екип, специално за вас. Ние много благодарим. С най-голямо удоволствие ще си го оставим тук в студиото. Благодарим ви. Сърдечно беше ни много драго. Благодарим ви. Удоволствие. Благодарим ви. България сутрин продължава. Останете с нас. Ами това беше всичко от нас за днес, но само за днес. Утре точно в 9:30 ще бъдем отново заедно. Хубав ден от целия ни екип. До утре! Автомобилното предаване на България On Air следете в неделя от 16 часа. Следващото поколение винаги идва с повече енергия, с повече увереност, с повече красота. Емблематичният Kia Ceed вече е напълно нов и с ново име – K4. Всичко, което познавате, преосмислено за бъдещето. Впечатляващ силует, интелигентни технологии, сигурност от ново поколение, водещ простор в своя глас. Новият Kia K4. Готов за бъдещето. Kia. Movement that inspires. Are you having any fun? What you getting out of? Have a little fun. Орео с двоен крем. Stay playful. За моментите, които ни събират. Милка. Вкусът на нежността. Ехо, миличък. Нали знаеш, че не можеш да спреш времето? Не можеш да се погрижиш за здравето на съдовете си още сега с Натаспин. Натаспин Хаш се препоръчва при нарушение в циркулацията на кръвоносната система. За да станат тежките крака отново леки, вземете Натаспин Хаш. Открий продуктите на Валентис и на здравбъди.com. Здрав бъди с Валентис. Вкусна хрупкава вафла, покрита с нежен Милка шоколад. Милка Choco Wafer е създадена за теб. Или Милка нежен шоколад, вкусни шоколадови вафлички. Орео, обвито в 7 Days? 7 Days пълнеш от Орео? Какво? Парченца бисквити Орео и пълнеш с ванилов вкус в новия 7 Days Орео круасан. Опитай го сега! Имате любим район и търсите имот точно там? Възползвайте се от новата функционалност на Имоти.нет. Имоти около мен. Ще я намерите още на началната страница. Кликнете, разрешете локация и ще откриете всички предлагани имоти в радиус 1000 метра от вас. Имоти около мен. Още по-лесно и бързо намери нов дом в Имоти.нет. Дестинационе Италия. От вечния град Рим и световната столица на модата Милано те дели само един удобен полет с България Air. Грабвай багажа, лети в удобно време и се наслади на Белла Италия подобаващо. Резервирай своя перфекто полет сега на air.bg. Мъни БГ. Събота, 16:30. По България On Air. Големите последици този месец.
Заплатите в администрацията. Колко ни струват държавните чиновници? По темата говори Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал. В месеца на децата Асамблея Знаме на мира се завърна. За историята, целта и бъдещето на форума разказва Евгения Живкова. И на финала спомен за краля на попа Майкъл Джексън. Колко скъпа е цената на славата? Разговор с главния редактор на списание Биограф Георги Неделчев и с диджей Марти Джи. Големите последици. Събота, 14 часа, по България On Air. В операция История очаквайте. Тази неделя очаквайте исторически спор. Какво не знаем за старите българи? И отговор на въпросите е колко са били и къде са живели тракийските племена, и то не само на Балканите, и каква е голямата тайна история на селцето с чудното име Дивотино. Неделя 16:30 гледайте операция История, предаването за нещата, които ни правят българи. Операция История с Росен Петров. Неделя 16:30 по България On Air. Имам огромно удоволствие да ви представя султанът на семейната Flex Weaver. Pleasure for me. 3 scoops, wow. Do you normally drink a lot of coffee? Today too. So caffeine is normal for you? Yeah. This morning I wake up 5:30 because I need to look Olympia weekend. Yeah, I know, me too. I'm waiting. Oh. Yeah, it tastes good. Fruit, yeah, fruit impulse. Normally it takes maybe 5 to 10 minutes for that beta alanine to hit you, and you get the tingling. You're like, yeah, let's go. We make it some warm up. Yeah, I don't believe in like cardio warm up. We want. It takes